Днес е сряда. Биткоин се търгува за около 121 700 долара. Една голяма публична компания вече държи биткоин за около 78 милиарда долара. Това е почти колкото касите на Amazon, Google и Microsoft. Забавното е, че Microsoft миналата година каза, че биткоин няма място в корпоративната му каса. Някои симулации дават около 50% шанс биткоин да стигне 140 000 до края на месеца. Исторически октомври често е силен. Ще видим. Денят в крипто беше динамичен. Новини валят от всякъде и това се усеща в настроението на пазара. Имаше кратко разпродаване, но пазарните данни още сочат шанс за 150 000 до края на годината. Причините – силни потоци към борсови фондове, по-малко монети по борсите и активност от по-големи инвеститори. Застрахователна компания събра около 82 милиона долара, за да прави продукти в биткоин. Спестявания, ренти и застраховки, деноминирани в биткоин. Интересът е реален. Биткоин наскоро докосна около 126 200 долара. В същото време в криптопродуктите влязоха около 5,67 милиарда долара. Много хора търсят защита от обезценяване на парите и от геополитическо напрежение. За сега трендът е нагоре, но има важна бариера около 135 000. Отдолу има няколко здрави стъпала, ако пазарът реши да си поеме въздух. Някои трейдъри гледат нивото около 124 000 като ключово. След новия връх видяхме връщане до около 123 200. Има доста натрупани залози, така че движенията може да са резки. И добри новини за Lightning мрежата. Нова програма ще плаща на разработчици, които добавят бързи биткоин плащания в отворени приложения. Плащат само за код, който наистина е приет. Мотивиращо. Това беше днешната доза. Ако ти е интересно, харесай видеото и последвай канала.